В края на 2012 година лицата на 65 и повече навършени години са 1 милион 395 хиляди и 78, или 19,2% от населението на България. Според данни на Евростат, 61,1% от тези възрастни хора са сред най-застрашените от бедност и социално изключване. Това е 3 пъти повече от средния процент в Европейския съюз. В друго изследване, сред 25 европейски държави, България е в челните места по процент на възрастни хора, които определят себе си като самотни. До 6 пъти повече в сравнение с останалите държави. С други думи, възрастните хора в България са много самотни, изоставени. Което всъщност е естествено. Нима това не е законът в природата? Нима животните не обръщат гръб на старите? Нима болните и немощните не биват изоставени на милостта на природата, зверовете и старостта? Така е. Значи всичко е в реда на нещата. Всичко е наред. Ако бяхме зверове. Но ние сме хора. Ние вярваме, че това, което ни прави хора, е любовта и загрижеността, която безкорисно даваме. Не за да изкупим греховете си, не защото ще се случи и на нас, а просто защото това ни прави такива, каквито сме. Хора. Човеци. Когато наближи зимата, щъркеловите ета поемат на юг. Старите и немощни птици, неспособни да изминат дългия път, биват изоставени на милостта на зимата. Такъв е законът в света на животните. Но ние сме хора. Помогни на един болен и самотен възрастен човек да получи грижа и разбиране в своя дом. Домашни грижи на Каритас. Китовете живеят на стада и са от малкото бозайници, способни да изпитват човешки емоции. Но когато остареят, те поемат последното си пътешествие към някой пуст бряг. Такъв е законът в света на животните. Но ние сме хора. Помогни на един болен и самотен възрастен човек да получи грижа и разбиране в своя дом. Изпрати СМС текст DMS Каритас на 17777 на цена 1,20 с ДДС за всички мобилни оператори. Домашни грижи на Каритас. Когато наближи зимата, щъркеловите ета поемат на юг. Старите и немощни птици, неспособни да изминат дългия път, биват изоставени на милостта на зимата. Такъв е законът в света на животните. Но ние сме хора. Помогни на един болен и самотен възрастен човек да получи грижа и разбиране в своя дом. Изпрати СМС текст DMS Каритас на 17777 на цена 1,20 с ДДС за всички мобилни оператори. Домашни грижи на Каритас. В началото на сухия сезон слоновете тръгват в търсене на вода. Най-възрастните и болни индивиди биват изоставени от стадото на милостта на слънцето и саваната. Такъв е законът в света на животните. Но ние сме хора. Помогни на един болен и самотен възрастен човек да получи грижа и разбиране в своя дом. Изпрати СМС текст DMS Каритас на 17777 на цена 1,20 с ДДС за всички мобилни оператори. Домашни грижи на Каритас. Кампанията помогна на Каритас България да набере 48 169 лева. Благодарение на тези средства, 335 болни и самотни възрастни хора получават ежедневни здравни и социални грижи в своите домове.